Добър ден на всички. Ще помоля за въпросите, защото разбрах, че имате интерес по случая с консула ни в Хага. Да, заповядайте. Госпожо Захариева, Габриела Наплатанова, BTV, бихте ли казали малко повече подробности по случая с нашия консул в Хага? Как ще се процедира с него, колко оплаквания има и от кога е била тази практика да се събира такса коронавирус? В момента, в който разбрахме на 6 април, получаваме информация в София за това, че на 6 всъщност само, абсолютно самоволно, в нарушение на законите и подзаконовите нормативни актове на Република България, е въведена такава такса от консула ни в Хага. Слава Богу, малко са гражданите, на които е събрана такава такса. Ние сме във връзка с тях. Двама са установени. 5 евро въведена такса коронавирус за български граждани, 10 евро за чужденци. Веднага в момента, в който е разбрал и посланика, и дирекция консулски отношения в София, със становище на дирекция правна му е обяснено, че това е крайно незаконно, недопустимо и е грубо нарушение на редица закони. Не само на закона за таксите на Република България, знаете, че има и наредба, но също така и на закона за администрацията и на закона за държавния служител. На 7-ми аз получавам доклад от постоянния секретар, разбирам за това, който доклад е базиран на доста подробен доклад на дирекция консулски отношения от 3 страници и очевидно това не е първото нарушение на въпросния консул на правилата, но за първи път вече стигнахме до там, че се позволява и да събира такса. Така че решението и на кариерната комисия, но и моето е той да бъде пресрочно прекратена командировката, да бъде върнат в София веднага и разбира се, там ще процедираме по закона за държавния служител, закона за дипломатическата служба, чрез образуване на дисциплинарно производство. Междувременно се свързаха с нас и граждани, които казаха, че и друг път са имали оплаквания по отношение на работата на въпросния консул. Искам да приключа с това, че наистина реагирахме веднага в момента, в който установихме, спряхме това незаконно действие. Много се надявам това да не доведе до уронване на престижа на редицата консулски служители и задгранични служители от всякакъв ранг, защото знаете, че те са едни от служителите също на първа линия и работят ежечасно за това да и облекчиме издаването на административни услуги при спазване на всичките разпореждани и изисквания на съответните власти в държавата, включително и осигуряване на дистанция, също така и по продължаването на прибирането на български граждани, които са затруднени, които искат да се приберат в България. Така че искам да им благодаря на тези служители, които допринасят за престижа на дипломатическата служба, а не за уронването им. Ако позволите още 2 допълващи въпроса. С какъв мотив е искана тази такса? Какво го грози като наказание от тук нататък? И все пак да кажете дали има все още граждани, които трябва да бъдат прибрани от различни държави по света, а все още не са прибрани? Неговото обяснение, след като е поискано такова, е, че той искал да събира тази такса за това да осигури предпазни заграждения отвън пред консулската служба. Искам да обърна внимание, че консулската служба в Хага е ремонтирана 2019 година. Подобрени са изключително много условията. Въведен електронен портиер, увеличени са гишетата. Така че консулската служба в Хага е една от ремонтираните през 2019 година консулски служби. Също така, посланика ме информира, че той предприел действия за наемане на прегради отвън, така че да не се струпат много хора близо един до друг. Това е наем на времени прегради, защото това няма да бъде постоянно положение. Това е мотива, но какъвто и да е мотива, вижте, не може, дори да бил с най-добри намерения, не можеш в грубо нарушение на законите сам да започнеш да събираш такса
от български граждани, още повече, че консулските служби навсякъде предвид ситуацията с коронавирус са в съкратен режим на работа. Т.е. те работят за спешни случаи. Всъщност случай в понеделник е бил такъв. Отворен е за два спешни казуса. Затова е събрана и за двама, на двама човека таксата. Един чужденец, един българин. Т.е. 5 и 10 евро съответно. Поне до сега това сме установили. Ако има други, на които е събран, уверявам ги и тук, че ще бъдат върнати просто да се свържат с нас. Но това е по информацията, която направихме проверката от понеделник. Само двама. Така че, какъвто и да е бил мотива, нито един мотив не може да оправдава незаконни действия. Още повече, че ние сме осигурили ограничено работа на консулските служби, само по спешни казуси. Пак казвам, миналата година е направен ремонт на тази консулска служба, така че да отговаря на стандартите. И сме предприели действия по осигуряване на предпазни съоръжения отвън, така че да няма струпване в сряда тогава, когато консулската служба работи, за да си получават изготвените документи хората. Не мога да кажа дисциплинарния съвет. Доклада, който получих, е доста страници. Се споменават и други нарушения в неговата работа. Дисциплинарния съвет, знаете, той е независим. Когато се прибере, ще заседава, ще му се поискат обяснения и ще прецени какво дисциплинарно наказание да му наложи. Но, повярвайте ми, едно от най-големите наказания, които повече дипломати считат, и това не е малко, предсрочно прекратяване на мандата е едно от най-сериозните наказания, които може да получи един дипломат. Това вече е факт. Заповедта от доклада беше на моето бюро вчера, днес сутринта беше изготвена в основа на този доклад и заповедта за прекратяването на мандата. Извинявайте, а какви са другите нарушения в доклада и от кога сте? Вижте, нека да... Това е доклад. Аз все пак считам, че трябва да спазим процедурата. След като се установят от дисциплинарния съвет и му се снемат обяснения, два тогава мога да давам повече подробности. В момента повода за предсрочното му прекратяване е това грубо нарушение на законите на Република България за събиране на такса. Таксите в България се събират за предоставена услуга. Те не могат да се въвеждат от някой чиновник самоволно, където и да се намира той в каквато и да е ситуация. Това е абсолютно недопустимо. От БНТ, ако позволите един допълнителен въпрос, има ли все още групи български граждани, които да се обръщат към нашите дипломатически представителства и къде, за да се приберат в България? Благодаря. Има постоянно, но... Вижте, това е буквално всеки ден. Имаме случаи, в който помагаме на някой да се прибере. Имахме организиран чартер от Испания в този уикенд. Имаме сега групата, от която е блокирана на два круизни кораба в Италия. Днес, по моя информация, трябва да тръгне автобус, на който да е осигурено преминаването и стигането до България. Знаете, там бяха блокирани 24 български граждани, двата круизни кораба, които бяха под карантина. И успяхме да... Круизната компания осигурява, но чрез нашите дипломатически представителства сме осигурили зелен коридор за това те да могат да стигнат до България. Имаме хора, които ще се организира също така и полет от Обединените арабски емирства. Там ще приберем не само български граждани. От Индия прибрахме, си спомняте, също работим по втори такъв полет от Индия. От Кипър също се работи за полет, така че много са казусите, имаме много хуманитарни случаи, опитваме се да помагаме на всеки един. Имахме случай, в който поради коронавирус, планирана операция на български граждани зад граница, докарахме го с кола на наш служител. Успяхме да направим това, т.е. тъй като му беше прекратено лечението в чужбина. Така че има ежедневно казуси и случаи и ще използвам, че съм с вас, още веднъж да призова наистина да предприемат пътувания само в крайен случай. Ние ги призоваваме да не пътуват. Но оказваме съдействие на всеки един български гражданин, който се нуждае от помощ. Подчертавам, че българските власти не могат да вдигнат карантина на друга държава. Случая в Тирол, да, те бяха под карантина. Изтече карантината, организирахме транспорт, успяхме към този осигурен зелен коридор, не само хората в автобуса, но и хората, които бяха там с коли, да се включат в този коридор и да се приберат.
Така че българските граждани, както и чужди граждани в България, трябва да спазват препоръката на здравните власти в съответните държави и всичките ограничения, съответно и карантини. Госпожо Захариева, да кажете малко повече за това лекарство Авиган, за което благодарихте на японския си колега вчера. Аз не съм лекар. В смисъл, това не дали лекува. Какви количества получаваме и какви оговорки имаме от тук нататък, тъй като то се използва за вече заболели от коронавирус? Количествата не мога да ви кажа в момента, но факт е, че България е една от 20 държави, на които ще дарят. Ще проверя, ще ви отговорим. Иван ще ви отговори още днес на този въпрос. Само, че искам да дам, наистина да използвам случая, една важна информация. Знаете, че точно с идеята да и ограниченията, които се въвежда за струпване на хора за коронавирус, ние поискахме от държавите, разбира се, при тяхно съгласие, да дадат възможност от 15 март до 15 октомври тази година български граждани, които са си изтекли документи, ако са им изтекли документите за самоличност, да могат да се приберат в България, дори са си изтекли такива. Продължаваме да получаваме отговори. В момента имаме писмено съгласие от следните държави: Ирландия, Чехия, Великобритания и Турция. Тоест гражданите, които се намират в тези държави, в този период, ако са изтекли документи, ще бъдат пропуснати от техните власти да се приберат в България. В момента, в който имаме отговори от други държави, ще ви информираме своевременно също, но мисля, че това е добре да се знае от българските граждани, които се намират там. Подчертавам, само да се приберат в България, не да пътуват някъде другаде. Това беше и нашата молба. От Съединените щати ни информираха, че преценката ли да пропусне български граждани с изтекъл паспорт се прави от служителят на Агенцията за транспортна сигурност към Министерство на вътрешните работи на съответното летище. Моята препоръка към тях е, това е рисково. Може съответният служител да се съгласи, а може и да не се съгласи. По-добре е да се снабдят с документи, защото ще бъде много неприятна ситуация да закупили самолетни билети и да не могат да се качат на съответния полет. Да, може и да ги допусне, но може и да не ги допусне, така че по-добре да се снабдят с документи, ако са им изтекли паспортите. Благодаря ви. Добър ден и от мен. Накратко информация по темите, по които работи Министерство на труда и социалната политика. От началото на извънредното положение към днешна дата имаме 61 644 лица, които са подали заявление като търсещи работа. Това са безработни лица, това са хора освободени от работа в България, хора, които са се завърнали от чужбина, както и подведени за регистрация с цел получаване на помощи. От тези 61 000, 32 041 души са подали заявление за парично обезщетение за безработица, а 9830 са тези, които са намерили работа от началото на извънредното положение до момента. Тъй като в последно време имаме доста репортажи от различни бюра по труда, бих искала да ви информирам, че в този момент, само за последните 20 работни дни, колегите от бюрата по труда са обработили над 103 000 различни заявления. В това число влизат не само хора, които се регистрират за първи път в бюрата по труда, но идват и хора, които би трябвало да се разписват съответно при изтичане на различни срокове, свързани с техните обезщетения. Използвам възможността да помоля през медиите още веднъж да информирам, че всички срокове действат автоматично и се удължават автоматично, така че хората, както по отношение на вече регистриране безработни, така и тези, които имат право да ползват различни социални помощи, така и хората, които имат изтичащи срокове с ТЕЛКИ, с НЕЛК. Всички тези срокове се удължават автоматично до края на извънредното положение, така че не е нужно тези хора да идват в нито една от службите на Министерство на труда и социалната политика. Затова ги молим да не увеличават опашките излишно, защото те не губят
загубят своите права, техните документи ще бъдат удължени. Среднодневно колегите в бюрата по труда в цялата страна трябва да обслужват около 4000 души и се надявам да можем да проявим необходимото разбиране към извънредното натоварване, на което те са подложени. Тази сутрин говорихме с колегата Младен Маринов. Във всички областни градове ще бъдат изпратени служители на служба полиция, за да могат да помогнат за реда по време на опашките. Разбира се, както вече сме ви информирали, открихме в много от областните градове, благодарение и на доброто сътрудничество с местните власти, открихме и допълнителни офиси, за да могат да се обслужват максимално бързо хората, които имат нужда от услугите на бюрата по труда. Безработните могат да ползват и различни видове консултации, издаване на служебни бележки, възстановяване на регистрации. В момента колегите в бюрата по труда също така приемат, както знаете, заявление и по постановлението за мярката 60/40. И също така, за да намалиме това хората да обикалят по различни институции, в момента в бюрата по труда се приемат и също заявленията за обезщетение към НОИ, така че да могат хората да са обслужени на едно гише. Натоварването наистина е извънредно и за това моля за необходимото разбиране. Използвам също така възможността да кажа, че всички документи в бюрата по труда, освен да се подават, разбира се, лично, могат да бъдат подавани електронно, могат да бъдат подавани и по пощата, като всички документи могат да бъдат свалени от интернет страницата на Агенцията по заетостта, съответно попълнени предварително и или с тях директно да се отиде на място, или да могат да бъдат изпратени по пощата. Имаме възможност да направим служебен контрол на данните, които са подадени в заявлението, така че не е необходимо. Още веднъж призоваваме всички, които имат възможност, дали електронно, дали да си свалят документите, да ги изпратят по пощата, просто да не идват на място. По отношение на заявленията за парични обезщетения, към момента вече отпуснатите обезщетения от НОИ са 15404. Средният размер на отпуснатите обезщетения е около 650 лева. Все още, за съжаление, броя на хората, които използват електронни услуги, е много малък. Общият процент на използващите електронни услуги в системата на труда и социалната политика граждани е под 3%. И се надяваме с ваша помощ да продължаваме да разпространяваме необходимостта от това да се използват тези услуги, защото това би облекчило значително както гражданите, така и колегите, които работят непрекъснато. Използвам също случая да информирам още веднъж от главната инспекция по труда това, че работниците, които са в неплатен отпуск поради спиране или свиване на дейността на техните предприятия, биха могли да работят на втори трудов договор и да бъдат наемани от други работодатели там, където това е възможно, като наемането на втори трудов договор не изисква разрешение от работодателя, с когото наети има сключен основен трудов договор. Също така, тук сме заедно и с колегата Танева, това, което е важно да ви информираме, че всички, които се включат и работят в селското стопанство в този период, включително и в рамките на 90 дни в цялата година, могат да получават едновременно както своите обезщетения, така и да получат възнаграждения за труда си в селското стопанство. С промените в закона за извънредното положение, това, което направихме заедно двете министерства, това е, че дадохме облекчение. Договорите за периода на извънредното положение не е нужно да са еднодневни, могат да бъдат сключвани за целия период, за който е наето лицето, и съответно това е едно облекчение допълнително. Заедно с колегата Танева сме информирали и съответно земеделските производители да ни подават максимално динамично и активно всички свободни места при тях, за да можем да насочваме хора, които биха желали да работят в селското стопанство. Няма как да проявяваме насилие и да караме хората на сила да работят нещо, което не желаят, но сме направили всичко необходимо, за да ги стимулираме максимално, и тези, които се намират в момента в хипотезата да са регистрирани и да очакват помощи, по-добре да си допълнят доходите с работа в селското стопанство. По отношение на
това какво се случва в частта социални помощи. Вече сме започнали раздаването на храни. Знаете, над 1500 тона храни, пакети с храна ще достигнат до близо 41 000 души в цялата страна. Раздаването е в ход в Добрич, Варна и Стара Загора. От днес започва и в София, като заместник министрите на труда и социалната политика Зорница Русинова и Адриана Стоименова ще се включат лично в раздаването. Съответно, по програмата Топъл обяд, тази програма ще продължи. Заявления се приемат до 21 април, предвидени са над 5 милиона лева за нея и би трябвало 20 000 души в цялата страна да получат топъл обяд. Това са предимно възрастни хора и самотно живеещи хора. Като към момента, към днешна дата, имаме 23 общини, които са подали заявления за финансиране. От понеделник миналата седмица знаете, че открихме и схемата за подаване на заявления от страна на общини за патронажна грижа. Към момента са подадени 39 искания от общини за патронажна грижа за 6572 души. Тези 39 общини са нови общини, те са допълнителни към тези 155 общини, в които вече услугата съществува. По отношение на мярката 60 към 40, до вчера, до края на деня, 873 са заявленията за 12 455 работници и служители. Фирмите, които искат помощ, са предимно микро и малки предприятия и са в секторите ресторантьорство, хотелиерство, преработваща промишленост, мебели и други. Сред тях има и заведения за бързо хранене и цехове за изработка на мебели. Знаете, че очакваме да бъде публикувана промяната в закона за извънредното положение и започваме работа още днес след обед по промени в постановлението на Министерски съвет. Ще направим и бърза консултация с социалните партньори, така че да можем да приемем постановлението в максимално кратки срокове. Всички подадени до момента заявления няма нужда да бъдат преработвани, няма нужда нищо ново да се прави от хората, които подават заявления по стария ред. Парите, които трябва да бъдат съответно изплатени на работодателите, ще бъдат преизчислени. Какво поема държавата, за да бъдем много ясни? Съгласно и решението на Народното събрание, изчетохме всички стенограми, изчетохме и конкретното предложение на вносителите. Държавата поема 60% от осигурителния доход на работника и осигуровките за тези 60%. Това поема държавата, 60% от осигурителния доход и осигуровките за тези 60%, които са за сметка на работодателя. Така че с това се надявам да изчистим различните коментари и мнения, които се породиха през изминалия ден. Ако е необходимо да бъдат направени и допълнителни постановления по отношение на допълнителни изменения в постановлението по отношение на някои технически детайли, ние ще се съобразим с мнението на социалните партньори, но предстои това да го обсъдим. Очакваме също така следващата седмица на 14-ти да получим и разрешението от Европейската комисия за това да можем да започнем изплащането на средства по мярката. Причината да се забавим е първо, че беше сменен формуляра от страна на самата Европейска комисия във връзка с обявяването на инициативата ШУАР, която е възможност и задаване на кредити за допълване на тази мярка 60 към 40, която ще се използва и от други европейски държави. И втората причина за забавянето на окончателното разрешение е свързана с промените, които бяха направени, за които трябва да бъде представен нов формуляр, по който вече се работи, ще бъде предаден. А самата Европейска комисия от утре излиза във великденска ваканция до 13-ти, така че първата възможна дата е 14 април и тогава ние съответно ще имаме възможност вече да започнем и изплащането ефективно. Когато започнем първите плащания, ще мога да ви дам и конкретна информация по отношение на сумите, които се изплащат и на средните суми за работодатели, които
които ще се получат. В допълнение, понеже имаше и такива въпроси, още две неща и съм готова да отговарям на това, което ви интересува. Първо, всички служители, които са на първа линия на терен, това са социални работници, това са служители в бюрата по труда и инспекторите от главната инспекция по труда ще получат допълнителни възнаграждения. В рамките на Министерство на труда и социалната политика няма да се изплащат допълнителни възнаграждения. Единствено и само хората, които в момента са на терен, които работят изключително, при изключително тежки условия, с много по-голям обем от работа, отколкото до сега, и разбира се, с много по-висок риск, защото са ежедневно с много хора, категорично и социалните работници, и хората от бюрата по труда, и от инспекцията по труда ще получат своите възнаграждения. Няма отлив от наслужители от бюрата по труда. Имаме единични случаи, не повече от 2-3 в цялата страна, за подаване на молби за напускане, включително и случая, за който имаше телевизионен репортаж. Възможно е, нормално е хората да са притеснени и оплашени, да работят, пак казвам, в голям стрес и при рискови условия. Всички тези хора, които работят на терен, работят с сравнително ниски заплати. Затова се надявам на разбиране, както от страна на обществото, така и от страна на вас, в случая в частност, за това, че те наистина трябва да получат допълнително възнаграждение. По оперативна програма развитие на човешките ресурси в момента сме направили съответните разчети. Разполагаме с общ ресурс около 300 милиона лева, който ресурс ще бъде насочен към последващи мерки за това, за подкрепа на пазара на труда. От една страна за субсидирана заетост в подкрепа и на работодателите, от друга страна и конкретно за мерки, свързани с безработните лица след кризата, след като мине извънредното положение, защото мерките, които предлагаме до момента, те са кризисни и са конкретно за тези няколко месеца, през които трябва да преминем, но разбира се, ние ежедневно мислим и по това, че трябва да предлагаме нови мерки и за периода след 13 май. Така че една от мерките, по които работим в момента, е възможността да бъдат подкрепени работодатели с 40% от минималната работна заплата и осигуровките за това в рамките на 2 месеца след като изтече възможността за използване на постановлението 60 към 40. И други мерки, които обмисляме, са мерки конкретно свързани с безработните и подкрепа за безработните по отношение на обучение, валидиране на умения, бързо кариерно ориентиране и планиране, така че да могат да бъдат насочени към сектори, в които след периода на кризата ще има нужда от хора, които да работят в тях. Това са основните неща, които исках да ви споделя. Готова съм да отговарям на въпроса. Министър Сачева, Нова телевизия, Сачева, може ли да кажете колко са броя на служителите на първа линия и дали може вече да кажете по каква сума отгоре ще получат? И още нещо. Хората, които искат по електронен път да се възползват от услугата за бюрата по труда, изпитват затруднения, защото не всички имат електронен подпис. Има ли някакъв вариант тази услуга да се облекчи или трябва да ползват по друг начин услугата към бюрото по труда? Хората, които са на първа линия, са около 6100, приблизително. Това са 2800 социални работника, около 3000 души, които работят в бюрата по труда и около 350 инспектори в главната инспекция по труда. Приблизително по отношение на сумата, това не мога в момента да ви отговоря, защото е въпрос на разчети, но ще стремежен и ще бъде да е все пак нещо, което е разумно и възможно, като средствата за финансиране ще бъдат както от оперативната програма, така и частично и от държавния бюджет, в зависимост от различните случаи. Разбира се, в момента, в който това имаме конкретни суми, ние ще ви кажем, но искам просто да казвам този анонс, защото бих искала първо отрано да се знае, че тези хора ще получат възнаграждение и второ, защото бих искала те също да получат и необходимото уважение за труда, който имат в момента. По отношение на подписа няма как без електронен подпис това да се случи, защото това би могло да действително да... Все пак това са и лични данни, лични документи, става въпрос за пари, невъзможно
невъзможно е без подпис това да стане. Това е в интерес на самото лице, разбира се, защото всеки би могъл да злоупотреби с лични данни. Но пак казвам, първо електронен подпис в момента може да се изкара много бързо и безплатно от една страна, а от друга страна за тези, които все пак техниката и всички тези електронни изисквания ги притесняват, те все пак биха могли да изтеглят заявленията и тези заявления биха могли да бъдат изпратени по пощата, като друг вариант. Призовавам всеки, който има възможност да помогне на човек, който в момента има ниска дигитална грамотност, защото това също е доброволческа помощ, това също е нужда, която в момента ние трябва, на която ние в момента трябва да отговорим. Все пак това е и въпрос на безопасност и въпрос на умение, което съответно ще бъде необходимо и за в бъдеще, защото все повече и повече услуги очевидно ще се дават електронно. Министър Сочева, програма Хоризонт, да ви попитам. Програмата 60 на 40, само да изясним, докато още е прясна тази информация. Все пак, онзи ден парламента, когато гласува мярката, беше договорено да бъдат поемани 100% от осигуровките от страна на държавата. Сега излиза, че вие в постановление ще регламентирате да бъде 60%, т.е. бизнеса отново ще трябва да дължи. Госпожо Наплатанова, стенограмата от Народното събрание е пред мене, съответно текста на вносителя е пред мене. Това, което в момента ви информирам, не е, разбира се, решение, което аз съм взела, а решение, което съответно е взело Народното събрание. Там изрично пише така. Предлагам 60 на 100 от тези, които се осигуряват от работодателя и осигурителната част от тези 60 на 100 да се поемат от държавата. Това е дословният текст от стенограмата на Народното събрание. Това е гласувано, това е прието. Самият текст на закона гласи отново това, 60% от осигурителния доход и дължимите осигуровки за това, на сметка на работодателя. Така че говорим за 60 на 100, които дава държавата и съответно 60 на 100, които се поемат от осигуровките. Искам още веднъж, знам, че тази мярка е най-обсъжданата, но аз още веднъж искам да обясня защо е тя. Аз съм министър на труда. Моят ангажимент е заетостта и, разбира се, да се грижа за безработните хора, когато те изпаднат в това състояние. Тази мярка е за онези работодатели, които искат да запазят хората, с които работят и искат да запазят техния доход. Тя не е универсална мярка за абсолютно всички работодатели. Тя не е икономическа мярка, с която работодателите ще получат средства, с които биха могли да извършват своята дейност. Това е мярка, която се отнася за хората. За хората, които работят за тези работодатели. Затова тази мярка в случая се отнася до възнаграждението на работодателите и подкрепя възнаграждението на работодателите. Не съм съгласна, че интересът към нея не е висок, защото ние говорим само за една седмица, даже за по-малко от една седмица, откакто мярката работи. Говорим за, може би, общо 5 работни дни, в които ние имаме вече, както ви казах, над 840 заявления за почти 13 000 души. Това е мярка за 3 месеца за спешно подпомагане на заетостта в бизнеса и тя трябва да подкрепи онези работодатели, които след това съответно ще могат и да задържат тези хора. Защото това също е условие. Условие за колкото месеца кандидатстваш да получиш подкрепа, толкова месеца след като си получил подкрепата да запазиш хората. Ние имаме интерес от това хората да останат на работа. И това е политиката, която водим. Ние водиме политика на това да подкрепим хората да останат на работа в този период, защото тази криза сериозна, но след като приключи здравната криза, икономическата криза също ще създаде определени възможности. Част от хората, които в момента са без работа, те ще могат бързо да възстановят съответно своята работа. Част от хората, казвам. Затова в момента не е нужно тази мярка да, пак казвам, да се разглежда като универсалната мярка, с която бизнеса получава икономическа подкрепа. Икономическа подкрепа ще може да получи бизнеса и през кредитните схеми, които се дават. Освен това, ние подготвяме и мерки заедно с колегите от Министерство на икономиката и по линия на оперативна програма иновации и конкурентоспособност. Мерки, които са свързани с даване на конкретни или грантови или кредитни схеми, в зависимост от размера на предприятията, по отношение на това те да получат средства за ликвидност.
за ликвидност, за да могат да си възстановят бързо дейността. Това са други икономически мерки, които в момента се разработват и ще бъдат поетапно обявявани. Тази мярка е мярка само за заетост. Значи в програма Хоризонт ви попитам за тази програма за работа в селското стопанство. Какъв ще бъде интереса? Къде са работодателите? Кои райони в България могат да предоставят подобни временни работни места? Този въпрос предполагаме съвместени с колегата Танева. Всички в момента земеделски производители имат остра необходимост от хора, които да работят в селското стопанство. Съвсем скоро, само след броени седмици, ще започне Розобера. Това е една област, в която има непосредствена нужда от хора. Очакваме от земеделските производители да заявят съответно свободните работни места в бюрата по труда. Колегите в бюрата по труда са инструктирани и съответно приоритетно ще насочват в следващите седмици хора, които имат желание да работят в селското стопанство. Ще ги информират за тази възможност, че те биха могли да получават обезщетенията си и същевременно да получават възнаграждения. Министър Сачева, БНТ, един въпрос, ако позволите. Имате ли информация колко от новорегистрираните безработни са българи, завърнали се от чужбина? И втори въпрос на наши зрители. Има ли забавяне с изплащането на парите по телкови решения, изтекли в началото на март, ако въпросът е към вас, разбира се? 745 са тези, които са се завърнали от чужбина и са се регистрирали в бюрата по труда. По отношение на забавяне на парите за ТЕЛК нямам такава информация. Ще я проверя, но смятам, че колегите от НОИ не би следвало да забавят това. Вероятно има хора, които са останали в гранична ситуация, т.е. подали са си документите, но не са получили все още решения, или пък някои решения, които са обжалвани в НЕЛК. Сигурно има такива хора. За тези хора, по принцип, това, което сме се разбрали, е те да получават съответно социалната пенсия, а това, което им е дължимо след окончателните решения, съответно на ТЕЛК и на НЕЛК, съответно ще им бъде или додадено, или пък ще им бъде приспаднато. Госпожо Сачева, БГНС, един въпрос. Извинявам, този път си взема думата. Да допълня колегата за българите, които са се върнали от чужбина и са регистрирали в бюрата по труда. А имате ли информация от какви сектори са тези хора, къде са работили преди? И също така да ви помоля, казахте около 4000 среднодневно заявление обработват в бюрата по труда на ден. Да кажете в кой ден има регистрирани най-много безработни и колко са те. Мисля, че в петък бехте цитирана да казвате една цифра 5100 за петък. Не знам дали... Конкретно хората, които са се завърнали от чужбина, нямам тази разбивка за тези 745 души, но общо хората, които се регистрират в момента в бюрата по труда, най-много, разбира се, са от секторите хотелиерство, ресторантьорство и туризъм. На второ място е търговия и на трето място е преработваща промишленост, хранителна, текстилна, дрехи, дърво, хартия, пластмаси. Малко са хората, които се регистрират като безработни все още в сектора транспорт и строителство, и следващите са култура, спорт и развлечения. Средно в последните 2-3 дни е тази цифрата, около 5000 души се регистрират на ден, 5100 са за петъка, които са в следствие на кризата, така че това са данните, с които разполагаме. Госпожо Сачева, ако може бихте ли казали дали в инспекцията по труда имате статистика за нарушения на трудовото законодателство сега в извънредното положение? Тъй като имаме сигнали за практика работодатели да принуждават служителите си да се разделят по взаимно съгласие? Има такива сигнали. Вече дадохме тази информация. Това, което съветваме хората, е да не приемат това да подписват договори за прекратяване на, т.е. да не подписват споразумения за прекратяване на своите трудови договори по взаимно съгласие, защото това ги лишава от възможността да получават обезщетения. За всички консултации, които имат нужда, биха могли да се обръщат към Главната инспекция по труда, която да разяснява с техните права. Госпожо Сачева, най-после, ако може да попитам все пак. Казахте, че над 9000, близо 10 000 души са си намерили работа. Да. В кои сектори си намират работа? И преди да избухне здравната криза, имаше остър недостиг на работна ръка. Какво е сега в момента положението и в кои сектори?
Секторите, в които се намира работа, това са секторите, които в момента имат повишена икономическа активност, свързаните с хранителни вериги, онлайн търговия, доставки, но също така има и дейности, които са свързани с охранителна дейност, социални дейности и рециклиране на отпадъци. Рано е още да правим такива прогнози. Да, разбира се, всички прогнози, с които стартирахме тази година, очевидно, че ще имат нужда от това да бъдат променени. Но поискали сме анализ от различните секторни министерства. Надявам се в края на извънредното положение да можем да дадем информация за това как ще изглежда пазара на труда в следващите 6 месеца до края на годината. Госпожо министър, добър ден, Ивало Йоче, вестник Марица. Един конкретен въпрос. Една от условията за отпускане на мярката 60-40 е намалено работно време. В случай, че се отпуска компенсация и е одобрена фирмата върху и работното време съответно е примерно 4 часа, 60% върху цялата заплата на работника ли е или върху тези 4 часа работно време? Когато е въведено непълно работно време, съответно тогава това, което се случва, е, че 4 часа се изплащат от работодателя, а останалите 4 часа до пълното работно време, 60% от тях се заплащат от държавата. В този смисъл Съюз на частните медии изпрати, доста хора от частните медии изпратиха писмо до премиера, в което искат изключение за частните медии по отношение на тези намалени работни времена, тъй като не могат да си изпълняват функциите медиите. Нещо по темата може ли да бъде направено? Пример на Австрия помогна в това отношение. Всички предложения, които сме получили, а те са много и са от различни асоциации и съответно сдружения, те ще бъдат обсъдени в рамките на предстоящия съвет за тристранно сътрудничество и какви решения ще се вземат, ще бъдат информирани своевременно. Последно, наистина се извинявам на колегите, един, може би, по-така пикантен въпрос. Споменахте, доста хора от спорта искат помощ. Има ли професионални спортни, в частност футболни клубове, които искат помощ по мярката 60/40? Благодаря. Нямам такава информация, особено за футболни клубове на този етап. Ще проверя. Ако има, ще ви отговоря допълнително. Иван Кънчев, България On Air. Искам да ви попитам относно схемата 60/40, по какъв начин трябва да се отразява в ведомостите? Хората не трябва да бъдат в платен отпуск, не трябва да бъдат в неплатен отпуск. По какъв начин те трябва да се водят? Няма пречка да бъдат в платен отпуск. Той също би могъл да бъде заплатен в рамките на постановлението на 60/40. Всички детайли и въпроси са, тъй като всеки казус е сам за себе си, и аз обикновено не обичам да отговарям така на универсални въпроси, защото винаги има много детайли. Съответно, могат да получат информация в бюрата по труда и в агенцията по заетостта. Но когато става въпрос за платен отпуск, платения отпуск също може да бъде включен. Човек, който е в платен отпуск, може да бъде включен и да се кандидатства за 60% от неговото възнаграждение, от неговия осигурителен доход. Сачева, Таня Иванова, Нова телевизия. А дали имате информация в кои области на страната, областни центрове и градове има най-много регистрирани безработни, откакто е кризата? Географското разпределение в момента не мога да бъда коректна и точна. Мога да ви кажа, че в момента сме разкрили допълнителни офиси на бюрото по труда в Русе и във Варна. Добре, ако няма повече въпроси, благодаря. Танева, може ли се пак и вие да кажете, насърчават се хората да... Въобще, колко са свободните места, които хората могат да използват в селското стопанство? Нали това... Насърчават се хората също да се включат в кои области, колко се очаква да бъдат, едни цифри и при вас да ни кажете. Добър ден от мен на всички. Първо да направя така продължение от това, което каза колежката Сачева, да призова земеделските производители да бъдат активни в комуникацията си с бюрата по труда по области и да заявят своевременно необходимия персонал, който ще им е нужен за прибирането на реколтата. Започваме с розобера. Следващия месец, живот и здраве, това ще ни е първото изпитание. Аз смятам, ние
и продължаваме да водим комуникации за допълнителни мерки, но и това, което се направи в момента по отношение на възможността за временно наемане на работници за прибиране на реколтата, е добро решение. Поводът да бъда днес тук сред вас са основно два. Първият от тях във връзка с идващия Великден. Искам да уверя всички потребители, всички земеделски производители, че имаме производство на агнешко месо, което е достатъчно за да задоволи националното ни потребление. Взели сме всички мерки до пазара да стигне българско прясно месо за всички земеделски производители съгласно овцевъди, съгласно заповед на Агенцията по храните и по принцип действащото европейско и национално законодателство, всички, които имат съответните условия и по съответния ред с присъствие на официален ветеринарен лекар, могат да колят животните си във фермите и при тях да има пряк достъп на клиенти, такава каквато е многогодишната им практика. За улеснение на клиентите в условия на карантина, ние ще представим на МВР списъците с фермите, които имат право да колят, за да могат клиентите да стигнат до тях безпрепятствено и се снабдят с българско прясно агнешко месо за трапезата. Снощи на поредното си седмично заседание вече на управителния съвет на фонд Земеделие, вече ги правим седмичен порядък, се взеха няколко решения за подкрепа на земеделските производители, осигуриха се 30 милиона лева, от които 5 милиона само за оранжерийно производство, за предоставяне на нисколихвени заеми, с обезпечение само обвързаната подкрепа, която вече е за следващата година, до 75% от нея. Бенефициенти на тази подкрепа са производителите на плодове и зеленчуци. Второто решение, което се взе, е за удължаване срока на договорите по инвестиционната помощ в растениевъдство и животновъдство, която беше пусната миналата година, удължаване на сроковете им, така че да си ги изпълнят. Тук влизат инвестиции в растениевъдството, хладилници, в животновъдството за мандри, мобилни мандри, за кланични пунктове. И другото решение е първо порода си, което вземаме. Той е продукт на предварителна комуникация с местните търговци на храни по различните области. Тази предварителна комуникация беше проведена от областни дирекции по безопасност на храните. Тя бе направена в посока как местните търговци на храни да предлагат местното производство на плодове и зеленчуци. Благодаря на всички местни търговци, над 160 по нашите предварителни информации в всички области на страната, които имат повече от два обекта в съответната област, които проявиха загриженост, интерес и отговорност към местните производители. Снощи гласувахме подкрепа на тях за продажба на българското оранжерийно производство на домати и краставици, което вече се реколтира. Ще оценим, разбира се, и ефекта на тая помощ след крайния срок на нейното прилагане, който е края на май по снощното решение. Искам да изкажа благодарност и на кланниците, 64 на брой в България, които оперират, на които първи предоставихме подкрепа, 7 лева на агне, за това да достигнат до българския производител на агнешко месо. И разбира се, разполагайки с по-добри канали за продажба на месото до крайния потребител, да улеснят тази връзка. Надявам се, че всички в сектора ще се справим с предизвикателството, което имаме пред нас, а именно как произведената българска продукция от българския производител да стигне до крайния потребител. Госпожо Танева, BTV, как ще коментирате острата позиция на големите търговски вериги за вашето желание да отделят поне половината от площта си за българска продукция? Нямам коментар, защото тази позиция беше пълна с манипулации и няма да я коментирам. Искам само едно да кажа. Да, ние ще въведем
задължение на всички оператори, които имат представителства в цяла България, в областните центрове с търговски обекти, да предлагат местна регионална продукция на потребителя. В това няма абсолютно никакво задължение, вмешателство в досегашните им канали на доставки, логистика, разпространение. Това е минималното, което сме длъжни да направим като държавници, за да съхраним нашия народ. Нямам какво повече да добавя. Министър Танева, всичко в тази връзка, в това изложение са манипулации и не искам да го коментирам. Ние водим от доста време опит за диалог, който е абсолютно безплоден. Освен това, в това положение, в тези условия на криза, значи може пенсионер с 240 лева пенсия да я дари за битка в тази криза, за да подкрепи крайно нуждаещ се, а не може търговски оператор сен на брой обекти, генериращ такива доходи, да направи минималното усилие дребния производител да може да продава в обекта му в провинцията. Това е нонсенс. Не подлежи на коментар, то е за всеки български държавник е унижение да коментира подобна злоупотреба с мрежата, която се създали с годините. В тази връзка, как българското агнешко месо ще достигне до потребителите, като те са лишени казах от достъп до българските вериги? Казах една от мерките, която взехме и която, между другото, е традиция на снабдяване директно от производителя, кланниците, част от тях големите имат договори с тези оператори. Разбира се, ако оператора откаже българско агнешко месо, това е негова воля. Но те имат договори за доставка и работят по тях. Вчера говорих с голяма кланица в Северна България и човека ми казва, знаеш ли, трудно е, моя камион чака в началото на населеното място, събирам, вика, по няколко бройки от фермите. Респект към такива български оператори. Госпожо Танева, да, призовавате много хора да се включат в селското стопанство. Да. Да, но там се изискват умения. Това не е едно време. Ами мисля, че уменията не са на ниво изискване като за IT специалисти и не е проблем те да се усвоят бързо. Да берем реколтата. Мислите ли, че трябва да имаме диплома за това? Ами мисля, че да управляваме машините, с които се оре, копае, съди. Това да са имаме постоянно наети механизаторите. Говорим за работна ръка, за прибиране на реколтата. Да оберем розовия цвят, да оберем реколтата от череши, да оберем реколтата от праскови. Време, в което като бях ученичка, ходихме на бригади за това. Дали? Ами да откъснеш плода, мисля, че може да се обучим за няколко часа с инструктаж в началото на работния ден. Министър Танева, БНТ, закона позволява ли ви да изискват от големите търговски вериги да предоставят такава площ при положение, че те плащат закона найеми? Закона е такъв и регулацията е такава, каквато я приемат съответните органи в страната. Тоест, ще се мине първо през промяна. Ние ще предложим съответния текст. Той е предложен. В момента го правим корекции по така, в смисъл, колегите работят чисто редакционно и правно, според получените становища, които вчера дойдоха от всички заинтересовани страни. Разбира се, становището на Сдружението за модерна търговия, което е отрицание на всичко и пълно с манипулации за това какво целим, няма как да намериш отражение в този текст. Какво точно законодателно ще се промени? Наредба или закон? Или... Ние сме подготвили проект на постановление на Министерски съвет, също и законодателно предложение, когато българският парламент започне работа. Министър Танева, Иванова, Нова телевизия. Дали обмисляте вариант да засилите контрола и мерките по пазара за евентуална за спекула? Да. Благодаря за въпроса. Първо, по отношение на контрола за безопасността и качеството на храните. Към момента Българска агенция по безопасност на храните е в най-интензивния си режим на работа с 100% извадка на контрола на определен вид храни, като меса и плодове и зеленчуци. Второ, по отношение на спекулата с цените, ние събираме информация по отношение на това как се движат цените. Трудно е в момента да обявя някаква тенденция. Ние просто ще покажем
ще дадем данните, които сме събрали, но когато те се натрупат за достатъчно дълъг период. Факт е, че в някои оператори се наблюдават, но те са и с плюс, и с минус. Различни колебания, но тъй като периодът, в който сме, минахме няколко дни на нестандартно потребителско търсене, предполагаме, че част от промените са направени за това да остане налична стока за предлагане, така че не бихме могли в никакъв случай да кажем за някаква тенденция в момента. Само да допълня въпроса на колежката. Знаете ли, безбожни са цените по пазарите, безбожни са просто, но те се оправдават, че те не слагат тези цени, а от борсата са вдигнати цените. На борсите ще бъдат, извинете, ще бъдат ли правени проверки? Да, и те имат орган, който ги следи. Това не е Министерството на земеделието, а Държавната комисия. Когато съберем достатъчно данни, за да не бъдат те изкривени, ние ще ги обявим и ако намерим данни за такава тенденция, ще я дадем на съответните регулаторни органи. Колеги, други въпроси има ли към нас? Освен ако не се видим до Великден, да пожелая да спазваме противоепидемичните мерки и всичко на трапезата да ни е българско, тъй като имаме всичко от това, което се слага на Великденската трапеза, българско производство.